Trudna li je potjeo do kino industrijata? Не е лесен определено. Аз съм далеч от мисълта, че така съм най-великата актриса на света. В никакъв случай. Просто всичко го правим с много мерак, желание и любов. Аз трябва да бъда максимално естествена, така че да се получава леко и съмнявам на зрителите да им хареса. Как започна колаборацията между вас и Спасов Брадърс? Колаборацията, сложна дума, започна при предишния проект на режисьора Ивайло Спасов, филма Немезис, в който той ме покани да играя една по-малка епизодична роля. И така, нескромно, колкото и да звучи, ме хареса и след това дойде предложението да имам главна женска роля в следващият му филм, именно Връзкология. И аз съм така много благодарна, че ми се довери и че така вижда в мене някакъв талант актьорски, което не е без значение. Разбира се, аз съм имала, така, взимала съм уроци по актьорско майсторство, но пак казвам, много съм далече от идеята, че съм професионална актриса, но пък имам някакъв опит с дублаж и то доста сериозен опит с дублаж имам, което пак е някакъв вид актьорска игра, така че може да се каже, че и аз вървя в тази посока. А може ли не разкажете някой забавен момент от снимачната площадка? Имаше много забавни моменти от снимачната площадка. Буквално, след като, кажем, режисьора стоп, започваха най-смешните моменти. Те са събрани и са реализирани в видеоклипа към песента, която направихме към филма Безгрижни, заедно с Калин Вельов. И в клипа може да се видят всички забавни и смешни моменти. Те са много смях, много ситуации. Виждам, че режисьора е направил едно такова интересно клипче, което ще представи тази вечер с отпаднали моменти и сцени от филма, които са много смешни и забавни и ще накарат всеки да се усмихне.